Пред България мирно заставам, чест отдавам, не приемам почести. Той е сред най-провокативните личности в България. Известен е с острия си и на моменти хъплив език, но в дълбините на душата си е успял да скрие истинската си същност. Далеч от суетата, в дома му, неговият храм, той пише поезия и композира музика, а вдъхновението му е любовта. Наскоро той реши да изрази своя богат вътрешен свят в първия си самостоятелен концерт «Самотен». Той е Евгений Минчев, а неговото друго лице е музиката. Голяма част от твоето творчество е посветено на България, на родината. Така, аз съм много горд. Какво е за теб страната ни? Написах песента «България», която по текст и музика е мой и в мое изпълнение. Вече имаме и клип. България е нещо, към което ние се отнасяме малко лековерно и лекомислено, повърхностно, защото ние смятаме, че това е наша даденост. Но тъй като ние сме нейни деца, ние трябва да се грижим, когато тя устарява, когато тя е в безизходица, да кажем както сега. Песен за България не е писана отдавна или ако е писана, аз не съм я чул. Моя страна, моя България, заслужава да има своята сестричка в съвремието, да бъде изпята от друга гледна точка, да бъде изпята така, че да може тя да накара онези, които са я напуснали, да се върнат обратно. Тя не е патетична, не е силно патриотична песен, но тя показва моето отношение към България. И когато аз правя някакъв проект, винаги смятам, че има 50 или 100 хиляди души в държавата, които мислят като мен. Така че тя е насочена към този тип хора. Розата е велико цвете, угасва сама изпоклон. Не може дори поетът да опише този стон. Розата е велико цвете, угасва сама и в поклон. Не може дори поетът да опише този стон. Наистина хубава песен, също не е писана за никого, но си представих розата на оградата, когато живеех в Златица. Аз съм роден в Златица, оставен съм там, както повечето хора знаят, в дома за сираци, след което съм взет. И там, като ходих при баба ми от страна на осиновителя, имаше там една роза, която се промушваше. Трендафил, роза. И не я описах. Просто си я представих и така ми даде цялото стихотворение. Майките идват нощем при нас и ни погалват без да разбираме. Понякога в труден ден или час следа от роза вместо тях намираме. Продължаваме с песните от твоето творчество с посвещение. Предполагам, че една от най-специалните е тази за майката. Да. Песента «Майките», посветена на твоята така мама Лула. Аз мислех за нея, докато пишех тая песен. Тя се получи прекрасно. Моята майка Лула беше една много красива жена, изключително красива жена. Не богата, не образована, но имаше основа, духовна основа, на която аз стъпих и предполагам, че така израснах. Тя си отиде много, много рано, не можа да се порадва, тя никога не разбра кой е сина й. В онзи смисъл на постиженията, в онзи смисъл, че... Ами дадека, мама, майче, казват вика хората, че нещо си по телевизията, ама ние сме били толкова бедни, че и телевизор не сме имали тогава. Отварям очи и всички сте тук, отдалечените мои приятели. Не бих ви сменил никога с друг, не бих ви предал за ласкатели. Приятели, да. Какво са за теб приятелите и можем ли без приятели в днешното съвремие? Не можеш да бъдеш сам, ако имаш себе си. Това е моето мото. Не можеш да бъдеш сам, ако имаш себе си. Приятелите са добра добавка към живота. Както ако имаш едно хубаво капучино, една добавка лъжичка мед или малко канела отгоре, това е хубаво, но и без това може. Така че аз обичам да се обаждам с хора, с които имам единомислие, да дори и с такива, с които споря, защото там се изяснява, че има и различни хора. Някога предавал ли те приятел? Всички.
А ти предавал ли си твой приятел? Не. Можем ли да кажем, че музиката, че това да излезеш на сцена, да пееш, е другото лице на Евгений Минчев? Всъщност да пея, да създавам музика и да пиша поезия е моето лице. А другото лице е, когато съм разплакан вкъщи, че някой си отива. Виждаме ли сълзи в очите? Възможно. Случва се и това. Онези верни очи.